Добре дошли в Smart House, цялостно решение за автоматизацията на вашия дом. Smart House системата ви позволява да контролирате всички функции на вашия дом с натискането на един бутон. Може да използвате всяко едно устройство за управление, с което да общувате с вашия умен дом, от универсално дистанционно през iPhone, iPad до сигурен веб интерфейс. Новият ден започва във вашия Smart House. В изгряването на слънцето, вашия дом автоматично ще изключи осветлението в градината и ще отвори шторите на прозорците. Вие можете да програмирате тези действия предварително в точен час, за да направите утрото по-приятно и лесно. Вашата къща се събужда един час преди вас. Тя ще нагласи вътрешната температура, преминавайки от икономичен в комфортен режим. Ще затопли водата за вашия душ, ще загрее фурната за закуската, ще приготви кафето и дори препечените филийки. Когато утрената аларма започне да звъни, Smart House е вече готова за новия ден. Алармата се деактивира, телевизора се включва на любимият ви новинарски канал и не ви остава нищо друго, освен да се насладите на утрото. Когато дойде време да напуснете вашия дом, всичко, което трябва да направите е да активирате бутона "Излизам от вкъщи". Smart House ще задейства всички предварително програмирани действия. Шторите се спускат и вратите се затварят автоматично. Всички светлини се изключват. Бойлерът преминава в икономичен режим, за да пести енергия. Климатизацията на къщата преминава в икономичен режим. Всички отоплителни уреди се изключват. Охранителната система се активира. Охранителните штори се спускат. Сензорите за движение се активират. Ако сте забравили някой прозорец отворен, Smart House ще изпрати предупредително съобщение на дистанционното управление незабавно. Помните ли как всеки път, когато излизате от вкъщи, се притеснявате дали сте изключили утията? Вече не ви се налага да го правите. Сега можете да контролирате всички критични контакти, независимо къде се намирате. Можете да ги изключите, изпращайки SMS на вашата къща. Вашия Smart House ще превключи от икономичен режим в предварително зададено от вас време. Ако програмата ви претърпи промени, вие можете да промените това, използвайки мобилния си телефон, вашия смартфон или чрез интернет интерфейса, независимо къде се намирате. Контролирайки динамично всеки аспект от вашия дом през деня, вие можете да спестите до 30% от консумираната енергия в сравнение с стандартния дом. Когато е време да се приберете вкъщи, Smart House ще премине сам в активен режим, така че да не усетите никаква разлика. Климатизиращите устройства нагласят температурата отново на 24 градуса за максимум комфорт, като затоплят и изстудяват помещенията според сезона. Бойлерът и дежурното осветление се активират. Оповестявате вашето пристигане с натискането на един бутон, който ще деактивира алармата и видеонаблюдението. Вратата на гаража се отваря. Любимата ви фонова музика се пуска автоматично от стереоуредбата. По залез, когато става тъмно, вече не ви се налага да обикаляте вашия дом и да пускате светлините навсякъде. Сега можете да ги активирате от дистанционното управление. Можете както да ги включвате и изключвате, така и да контролирате прецизно нивото на осветеност. Когато решите да си лягате, можете да промените режима на Smart House с един бутон. След като бъде активирана, системата ще изключи всички светлинни източници и опасни контакти. Ще спусне шторите, дежурното осветление в коридора ще се активира, всички външни врати се заключат автоматично, алармната система преминава в активен режим. Докато вие почивате след тежкия ден, вашата къща ще се погрижи за рутинни задачи, като поливането на градината. Всички процеси са програмирани предварително в определен час, като бихте могли да се намесите при необходимост. Уикенда е вашето време за отдих и релакс. С Smart House е по-лесно всякога да се насладите изцяло на киновечер вкъщи. Активирайки един бутон, всичко се настройва автоматично, за да се осигури максимално комфорта ви. Шторите се спускат, климатика настройва температурата на стаята в предварително избрана стойност. Домашната киноуредба се активира и пуска любимият ви филм. Дори и да се позвъни на външната врата или да поискате да проверите охранителните камери в задния двор, няма нужда да напускате удобство на вашия диван. Можете да видите кой е на вратата директно на дисплея на дистанционното управление или да отворите вратата от разстояние. Може да проверите охранителните камери във всеки един момент. След края на филма, къщата се завръща в начален режим.
Когато заминавате на ваканция, можете да активирате предварително зададени действия, които да подготвят дома ви за вашето отсъствие. Активирайки режим ваканция, светлините, климатизацията и бойлера се изключват. Шторите се спускат и алармната система се активира. Вашата къща е програмирана да симулира живот, докато вас ви няма. В нощно време лампите се активират. Периодично се включва аудиоредбата или телевизора. В 24:00 устройствата се деактивират, дежурното осветление се включва и шторите се спускат. Ако алармната система засече нарушител, вашата къща моментално активира осветлението в градината и на предварително програмирани стаи. Вие ще бъдете уведомен с SMS незабавно и където и да се намирате в този момент, можете да проверите вашите охранителни камери в реално време. Ако къща ви сече изтичане на газ от инсталацията или дим по време на вашето отсъствие, незабавно ще получите SMS, съдържащ детайлна информация за опасността. Вашата Smart House система не е фиксирана за вашата къща. Когато решите да се преместите в нов дом, тя може лесно да ви последва. Инсталирането на Smart House не налага никакви ремонтни дейности по вашия дом. Системата може да бъде надграждана във всеки аспект, като избор на функционалност остава изцяло за вас. Ще подобряваме функциите и възможностите постоянно, за да може с течение на времето вашата Smart House да става все по-умна и полезна. Като прилежател на Smart House не ви се налага да плащате никакви месечни такси. Закупувате системата еднократно и сте свободни да я ползвате. Свържете се с нас за безплатна демонстрация на Smart House.